Едлин. Родуел. Борини в същото. О, какво е изпълнение на Борини! Съндърланд изравнява резултата в последните секунди от редовните, обаче, а вие се насладете на това магическо изпълнение. Кой очаквал нещо подобно? И учен изстрел. И това е мига, в който Съндърланд наваксва изоставането. Умителен Фабио Борини. Величествен, силен и изключително... Едлин. Родуел. Борини в същото. О, какво е изпълнение на Борини! Съндърланд изравнява резултата в последните секунди от редовните, обаче, а вие се насладете на това магическо изпълнение. Кой очаквал нещо подобно? И учен изстрел. И това е мига, в който Съндърланд наваксва изоставането. Умителен Фабио Борини. Величествен, силен и изключително... Едлин. Родуел. Борини в същото. О, какво е изпълнение на Борини! Съндърланд изравнява резултата в последните секунди от редовните, обаче, а вие се насладете на това магическо изпълнение. Кой очаквал нещо подобно? И учен изстрел. И това е мига, в който Съндърланд наваксва изоставането. Умителен Фабио Борини. Величествен, силен и изключително... Едлин. Родуел. Борини в същото. О, какво е изпълнение на Борини! Съндърланд изравнява резултата в последните секунди от редовните, обаче, а вие се насладете на това магическо изпълнение. Кой очаквал нещо подобно? И учен изстрел. И това е мига, в който Съндърланд наваксва изоставането. Умителен Фабио Борини. Величествен, силен и изключително...